си? Крис Ламбов. На колко са години? На 4. Ето я сестра ми. Много я обичам. Когато тя се роди, аз много се радвах. Имам си сестра! И беше цялата подбухнала от водата. Цялата. Лекичко, точно така. Не може ли лекичко, нежничко, точно така. Обичам я. И тя много те обича. Нещо, което я обичам. Сестра ми е с синдром на Даун. И аз супер много я обичам. И това не ми пречи. Когато Микаела се роди, докторите ни казаха да я изоставим. Но как ще изоставим? Имам си сестричка, пък няма да я виждам. Ти си принцеса, пък аз съм принц. Но как ще изоставим? Как става? Не е честно. Много те обичам. Това, че е със синдром на Даун, не означава, че е болна или заразна. Тя може всичко, но малко по-бавно учи. Тя е по-различна от другите. В крайна сметка всички деца са различни. Аз съм с такава прическа от напетел. Мартина с надолу косата спусната, Ивета е с роса. Хората са различни. Ето, че му обичам. Но малко е палавичка. Изете. Ау! Тя слезе. Да, малко палавичка, но... Микайло, какво правиш в момента? Какво обичаш да правиш най-много с Микаела? Да играем на гоненица, да скачаме, да бягаме, да правим били и танцуваме. Правим каквото си искаме. Ще стана заради сестра ми певец. Защо? Като мачи би. Като мати би? You can lose sight of it all, and darkness still inside you makes you feel so small. I can name a couple things that should never change, like the feeling. И на сестричката на мачи би е като моята. И повече ще говорим за тях, за хората да ги приемат, така че приемете хората с синдром на Даун. Ако я няма толкова много, ще ми е тъжно. Но сега съм усмихнат, защото си имам, но малко е палавичка. На 6 месеца тя каза тата. И на 7 месеца каза мама.
сестричката им проходи на година и 1 месец. На толкова съм проходил и аз. Микела, колко голяма ще празнеш ти? На колко си години ти? Не. На 1. Не. И как прави патето? Папа. А как прави чигъра? А как прави вълка? Имаше изложба, в която Микайло участваше също и моите приятели. Аз супер много я обичам. Чао, чао! I'm out.